както виждате, една пъстра палитра от изпълнители, представители на различни националности. А сега, нека ви представя нашите гости. Коста Рика! Да бъде богиня на земята до днес. Столетия обкришвала в майчината си отрова най-старото златно съкровище в света, за да знаят и помнят децата й колко дълбок е коренът. Един от най-древните градове в Европа, чието минало е живият въглен, вграден в темелите на бъдещето, за да е як градежът и да има душа. Красавица, вечно чакаща на брега ласката на морския бриз и вечно вгледана в безбрежността на хоризонта. Пътнико, бродеш през планини и морета. Ако видиш Варна и чуеш гласа й, обречен си да я обичаш. Същата Варна, която събра посланици на танца и красотата от три континента, и тази година разширява фолклорната му география. Дами и господа, нека посрещнем фестивалния флаг.
Благодаря ви за аплодисментите, благодаря ви за уважението. Няма да се посрамим и тази година. Ще ви доставим изключително удоволствие в много от часовете на дните, които ни предстоят. А сега за мен е удоволствие да поканя на сцената госпожа Антония Йовчева, директор, дирекция култура и духовно развитие, община Варна. Добър вечер, госпожо Йовчева. Виждам, че държите в ръцете си нещо. Ще ми позволите аз да държа микрофона, за да сте спокойна. С огромна радост. Добър вечер, уважаеми дами и господа, скъпи танцори от три континента, скъпи хореографи, любители на танцовото изкуство. Варненският международен фолклорен фестивал вече 27 години е неизменна част от културния календар на нашия град. Отново е лято и отново очакваме пъстрата феерия от етноритми и костюми. Това е форум, доказал се през годините като събитие, което популяризира националната ни идентичност и културата на народите от цял свят. Радвам се, че и през това фестивално лято състави от три континента ще донесат много настроение в морската ни столица. Сигурна съм, че всички почитатели на фолклорното творчество ще оценят високо изявите на артистите от България, Коста-Рика, Грузия, Ирландия, Русия, Сърбия, Словакия, Турция и Венецуела. Моля ви, аплодирайте ги още веднъж. От името на кмета на община Варна, господин Иван Портних, желая здраве и успех на всички участници. Нека заедно с вас, любима публика, да изживеем заедно магията на танца. Това бяха официалните думи, нали? А сега кажете сакралните думи. А сакралните думи са: обявявам 27-я международен фолклорен фестивал Варна 2018 за открит. Ние започваме да показваме онова, което искат да ни покажат нашите гости. Няколко минутки само търпение и ще сложим началото.